За трета поредна година България е обект на изследване от международната организация Transparency International за ниво на корупция сред политици и администрация. От 180 изследвани страни, България е на 71-во място с индекс от 3,8 по 10 степени на оценка. Като от всички 27 страни, членки на Европейския съюз, ние сме на последно място по справяне с корупция. Само 3% от българските граждани са склонни да подават сигнали за корупция. И когато са попитани защо, около 14% от тях споделят, че според тях нищо няма да се случи, т.е. нищо няма да последва, ако подадат сигнал за корупция. Много от гражданите на практика се страхуват, че ако подадат такъв сигнал, те ще бъдат преследвани и уволнени. В България няма добре функционираща система, която да защити личността на този, който подава сигнал. Измереният индекс за корупция сред 180 държави, изправянето с него е въпрос на политическа и гражданска воля, според представителите на Прозрачност без граници. На въпрос на РЕТ-ТВ кога ще бъде преодоляна общата нагласа да се завижда на забогателия, дори това да е станало по нечестен начин, се получи следният отговор. Ако можех да ви отговоря на този въпрос, може би може да кандидатстваме за Нобелова награда. Няма да се... Много е... Въпросът има нужда от сериозен и дълъг отговор. Лидери по нетърпимост и справяне с корупцията са скандинавските страни и Нова Зеландия. Изследването констатира, че финансовата криза е довела до увеличаване на корупционните практики.